Има входиран законопроект от господин Валери Симеонов. Той е при госпожа Стоянова. Разпределила съм го по комисии и очакваме становище от различните институции. Започва да се гледа на първо четене, може би другата седмица. И тогава ще излезнат становищата на отделните ведомства, за да видим какво е тяхното мнение. Да, дебатите... Светкавична кампания. Така е, няма как да няма съпротива. Няма как да няма съпротива към нещо, което ограничава друго нещо. Разбира се, но ние затова сме законодатели, за да направим възможно най-добрите стъпки, най-доброто, което може да се направи, но трябва да се вземат абсолютно всички мнения, да се проведе широк дебат. Защото виждаме, че когато нещата се случват бързо, тогава винаги се правят грешки. Очакваме широк дебат по тази тема.